Веднага давам думата на професор Максим Стаменов да представи доклада си групи глаголи за вътрешни психически изживявания, опит за класификация. Здравейте, надявам се се чуваме. Чуваме ви чудесно. Да. Първо две пояснения по отношение на заглавието ми. Вътрешни психически преживявания до известна степен е плеоназъм, но реших, за да е сигурно, да го нарека по този начин, да нарека за какво, да, по какъв начин ще назова групата от глаголи или класа от глаголи, с които ще се занимавам. Опит за класификация, второто в заглавието. Първо, това е предварително, това, което ще ви представя, са предварителни резултати от класификацията, върху която работя. И второ, според мен, всяка класификация, която се предлага, или поне до сега е била предлагана за групите глаголи за вътрешни психически преживявания, е някакъв вид опит, защото различните класификации се правят по различен начин, с оглед на различни критерии, и между тях има понякога несъотносимост, което само по себе си говори, че не е казана последната дума по въпроса. Моделирането на глаголите за вътрешни психически преживявания е трудна задача наистина. Ще видите от това, което ви представя, че има много неща, които трябва да се вземат предвид, когато се прави такава подобна класификация. Следващия слайд, първия слайд ще ви помоля. Така. Доклада се предлага опит за класификация на глаголите за психически преживявания или тъй наречени психоглаголи. За целта като основен мой ориентир ще използвам теорията, тъй наречената теория на семантичните роли, която е добре известна в лингвистичната теория. Работната ми хипотеза се състои в постулирането на тезата, че семантичната роля на преживяващия субект на психоглаголите, тъй наречения експериенцер или тръпник, е детерминирана от конфигурации от семантични роли. Предлаганата класификация на тази основа, ще видите защо се ориентирам по този начин от следващото представяне на темата. Следващ слайд, ако обичате. Емпиричен материал. В извадка от наличните български език глаголи на базата на най-популярни еднотомни тълковни речници, нарочно съм се насочвал към еднотомните, като по-компактни и репрезентативни за най-често използваните думи в съответния език, т.е. българския, съм селектирал около 500 глагола за вътрешни психически преживявания с имплициран експериенцер тръпник на глаголното действие или състояние. Те се разпределят по-надолу в няколко основни групи от гледна точка на своята валентност, синтактична и семантична структура. Следващ слайд. Няколко думи за семантичните роли. Предлаганата тук класификация на глаголите за психически преживявания е на базата на конфигурациите от семантични и тематични роли, които всеки от тях изисква за своята реализация в изреченски контекст. Така, например, не е възможна реализацията на ролята на пациенс без постулирането на наличието на корелативен агенс. Предлагани са били различни номенклатури от семантични роли, например да ви цитирам тази на Далти, деател той включва в своята номенклатура от семантични роли, деятел, инструмент, пациенс, източник, експериенцер и цел. Има различни номенклатури предлагани, има големи, има по-малки. Самия Далт ти предлага като две протороли на деятел, т.е. агенс и пациенс. Но тук отново зависим по какъв начин човек се ориентира и ще се вижда от класификацията, която предлагам, че, например, ролята на експериенцер подлежи на различни видове оговорки, на влизане в чужда територия, например на бенефициента или реципиента като алтернативни семантични роли, ако и такива се приемат. Също тук много зависи от теорията, която следва определен човек, или версията на теорията за семантичните роли, която се следва във всеки конкретен случай.
Следващ слайд. Що е експериенцер тръпник? Тръпник се дефинира като лице, което търпи резултата на глаголното действие или състояние. Този термин се използва по-нататък в статията вместо чуждицата експериенцер, някои използват експериентор, също на български, като е заимстван от Александър Теодоров Балан, но с променено значение. Следва да се при Балан тръпник е пациенс. Следва да се отбележи, че има глаголи, при които лицето, което търпи резултата на глаголното действие, може да бъде квалифицирано и като пациенс, и като тръпник. Например, Дечо бие сотир. Номинално сотир е пациенс, но в резултат на побоя той търпи болка. Така че и тръпник. Може да се възрази, че в случая става въпрос не за приписване на две семантични роли, на един и същ аргумент, а на приложение на обобщена процедура за извод или на конвенционална импликатура. Ако бият човек или друго живо същество, него го боли. И този въпрос е спорен. Има много разработени теории по какъв начин трябва да, каква информация трябва да се включва при обстойно тълкуване на определена дума. И както знаем, такива могат да бъдат много разгърнати, примерно в речника, тълковния речник на Апресян и неговата група. Следващо е, ако обичате. Защо е нужен тръпник? Основният или експериенцер? Основният проблем, на който отговаря обособяването на ролята, е, че е проблематично субектът на психическо преживяване да бъде представен като деятел, доколкото това би означавало, че той сам поражда своето психическо състояние, процес или дейност, директен каузативен смисъл. Тръпника не може да бъде приравняван и с пациенс. Доколкото посоченото изглежда проблематично, субектът на преживяването трябва да бъде представен с помощта на друга семантична роля, която да не е или само да, частично да е съвместима с представата за деятел на глаголното действие. Любопитно е да се види доколко си с цял набор инструменти езикът използва, за да избегне представянето или да представи алтернативи на възможността преживяващия човек да бъде наименуван като деятел. Това само по себе си е показателно. Следващ слайд. Поведение и представа за ближния. Нали така съм, аз тук следвам друг проблеми. Това не го ли представя? Не. Защо е? Не, правилно. Проблеми с изчисляването, защото чета от моят собствен PDF. Затова. Проблеми с изчислението на глаголното значение. Налице е преосмислене на съдържанието на съответния глагол, не само когато пациентът притежава потенциала на тръпник, дечо бие сотир, но и с оглед на характера на деятеля. В Анастас бие Теодор като боксова круша, контрастът между обект лице и обект предмет проличава еднозначно, тъй като боксовата круша, колкото и да я биеш, няма да я заболи за разлика от Теодор. В този случай Анастас придобива характера на деятел, който е безмилостен и безсърдечен, т.е. и на него му се приписват психически такива характерологични особености и психически състояния. Т.е. и на него му се приписват черти на характера и вътрешни състояния, тъй като удря все едно, че налага боксова круша, а не жив човек. Посочената особеност е валидна за глаголите за междуличностни отношения и за поведенчески действия на тази основа. Съответно, ние трябва да вземем тези особености предвид, когато отграничаваме глаголите за вътрешни психически преживявания от такива за поведенчески действия. Приписването на корелативни на поведенческите психически състояния, тъй нареченото Theory of Mind, фолк теория на ума, представлява автоматична процедура при осмислене на действията на човек или на взаимодействието между хора. Доколко процедурата на извод от поведенческите действия към вътрешни преживявания трябва да се тълкува като резултат от лексикални ограничения, които определят конфигурации от семантични роли на съответни психоглаголи. Въпрос е на логически извод или се извлича като прагматична конвенционална импликатура,
подлежи на дискусия, възможно и трите фактори, които посочих, в различни комбинации, в различни случаи да играят своята роля. Сега, по отношение на връзката между синтактични конструкции и конфигурации от семантични роли. По проблемите на теорията на семантичните роли, както вече споменах, има натрупана обширна литература и разнообразни мнения. Подходът, предлаган тук, стъпва на теорията за семантични роли с оглед на граматиката на конструкциите, с акцент върху възможностите за реализация на ролята на тръпник. Всяка конструкция при този подход се разглежда като съчетание на конфигурация от семантични роли и синтактична рамка. И преминаваме към групите глаголи, за които ще говоря. Група 1 е непреходни психоглаголи. Характерно за тях е, че в самото лексиконно значение на съответния глагол се полага в неразчленен вид единството на субекта и обекта на глаголното състояние или действие, на деятеля и тръпника. Балансът помежду им се определя определя доколко даденото психическо състояние или събитие е въпрос на интенционално действие на деятеля или се случва на тръпника спонтанно, т.е. не е инициирано от него и не е под негов контрол. Следващо е. Характер на група 1. В някои случаи на лице са алтернативни начини на изтъкване на отношението между деятел и тръпник. Така Баптиствам отстоянието тук изглежда ориентирано към представяне на субекта като потенциален деятел, тъй като неговата позиция е на граматичен субект именителен падеж. Докато дативното представяне при Баптиствам и отстоянието тук прави акцент върху позицията му на тръпник. И в двата случая става въпрос за едно и също референтно психическо състояние. Следващо. Примери, тук давам някои от глаголи, които се принадлежат към тая група. Дя безумствам, благовея, благувам, блаженствам, бленувам и така нататък. Доста голяма и представителна. Следващо слайд. Има проблеми обаче при причисляването към тая група и начините на тълкуване на значенията на глаголите, които принадлежат към тая група. Тъй както регистрирана група 1 е проблематична по различни линии. Или оскотявам глагол за психическо или поведенческо състояние? Има ли озверявам елемент на вътрешно чувство? Или последното е въпрос на извод с оглед на поведенческите действия на човек, който действа като животно, т.е. извън всяка възможност да контролира действията си, най-вече с оглед на нанасене на безразборни вреди на ближните си. Какъв е корелатът на преживяване на глаголи като чемрея, което е линея, боледувам, крея, алтернативите? Т.е. такива глаголи, които са за физиологически състояния, които се реализират в относително големи интервали във времето, а не отпращат към конкретно чувство тук и сега. От друга страна са състояния. С други думи, проблем представляват критериите как да отграничим от съдържателна гледна точка глаголите собствено за вътрешни психически преживявания от тези, които не принадлежат към тях и по тази линия, т.е. продължителност на състоянието или начин на неговата реализация в тялото за сметка на психиката. Следващо. Група 2 се формира от преходни глаголи с обект на глаголното действие, който представлява негов стимул или тема, обект. Докато субектът е център на преживяването, което обектът предизвиква тръпника. Налице обаче от този тръпник в една или друга степен са характеристики и на деятел, който прави нещо, за да е в състояние да достигне или манипулира обекта по такъв начин, че да може да преживее резултата от въздействието му върху себе си или да реагира, или реагира на този резултат, както това е, например, причувствам, вкусвам и подобни. Следващо. Характер на група 2. Обектът на глаголното действие може да бъде не само от външния, но и от вътрешния свят. Тоест на лице можем да имаме и манипулация на преживяване, която се реализира интенционално или непроизволно. Така, например, при глагол като потискам, на лице е реакция на контрол на преживяванията, например на радост или гняв, които на свой ред са били предизвикани от определен стимул. Следващо. Съществено е да се отбележи, че тук се включват глаголи за междуличностни отношения, които предполагат сложна динамика на възприятие, емоции и оценки. Вижда се, че вътре в тази група, доколкото е формираната на базата на преходност на глаголното действие,
и участие на тръпник тематичната конфигурация, може да има значителни вариации с оглед на присъщата на глаголите в нея семантична структура. Но подробното им изследване и по-детайлно разпределение остава за следваща работа. Следващ слайд. Примери са адмирирам, боготворя, бистри и така нататък, също голяма и представителна група. Група 3 се включват глаголи, при които на лице е семантична структура от стимул и специфичен ефект върху тръпник. С предикат от типа предизвиквам плюс девербално съществително. Такива глаголи позволяват рефлексивизация, а ролята на стимул може да се изпълнява от предмет или човек. И да кажем възторгвам се, което може да се тълкува или като предизвиквам или преживявам възторг. Има спорни случаи, както почти навсякъде при определянето на границите на групите. Например, увълчвам се, парите го увълчиха, предизвиквам увълчиме. Лошото отношение на хората ме увълчва е съмнително. В смисъл преживявам увълчване. Лошото отношение на хората ме увълчи изглежда вече по-приемливо, преживях увълчене. С други думи, приемливо или по-приемливо, с глагол от свършен вид, за сметка не светна, като резултатив, с други думи, но не и като състояние, което може да трае в сегашно време и респективно не свършен. Така, група 4 и така нататък, виждам, че ми приключва времето. Ще ви помоля предпоследния слайд да премим. 12 са групите общо, ще видите в публикацията, която е в сборника. Направо да премине, ще преминем към класификация, към слайда озаглавен класификация като всяка. Налице са и глаголи, които по-трудно могат да бъдат оприличени като принадлежащи към някои от споменатите групи. Така, например, глагол като уволнявам именува действие, с което деятелят му прави така, че дадено място започва да мирише неприятно на всеки потенциален тръпник, който би го посетил. Каузалната връзка между действието на деятеля и ефекта върху потенциалните тръпници обаче е опосредствена и подлежи на дискусия доколко това е глагол за вътрешни психически преживявания, дори неговата съдържателна структура еднозначно имплицира това. Следващ слайд, който е заключение. Предлаганата класификация е с оглед на начините на изразяване на вътрешни преживявания на базата на 4 признака. Първо, лексикално значение. Глаголи за вътрешни психически преживявания. Като тук, вътре в самите, това е голяма група, обобщена група, вътре вече би трябвало да почнем да правим анализи по подгрупи. Глаголи за възприятие, глаголи за емоция, глаголи за памет. Тук отново има големи проблеми. Колко подгрупи и на какви основания трябва да се разглежда, да се отделят. На психологическа основа, на логическа основа, на езиково специфична основа, с оглед на тъй наречената наивна картина на света, спрямо научните ни знания за това, какво представляват вътрешните психически преживявания и т.н. На падежни крайки, завинителен и дателен падеж, маркирани с кратки форми на личното местоимение. Това е много наличието и поддържането на винителния и дателния падеж е много съществен аспект при маркирането на тръпника. И това не може да бъде пренебрегнато. И трябва да се разглежда и това, и тази особеност. На синтактични отношения субект, директен и индиректен обект, на семантични конфигурации, на семантични или тъй наречени тетароли. Отношението между семантика и синтаксис, както вече отбелязахме, се урежда на базата на граматиката на конструкциите, един проблем по-малко. И последния ми слайд – перспективи. Разглежданата класификация под внимание бе взето лексикалното значение в обобщен вид – глаголи за психически преживявания. Този клас глаголи подлежи на по-нататъчен анализ, най-малко последните две основни линии, както споменах преди малко. С оглед на определенето на тематични класове глаголи вътре в тая група, за която говорим. Движение, реч и така нататък. И акционални бендлеровски класове глаголи за състояние, процес, промяна или постижение. Тук също има проблеми, колко са в действителност тези класове глаголи, дали са с 4, дали според бендлеровската или друга класификация. Отново подлежи на обсъждане с оглед на това колко специфична е групата глаголи, за която говорим.
Така се оказваме изправени пред твърде сложна многофакторна организация на обсъждания клас лексика в български език, който подлежи на по-нататъчно изследване и моделиране. Благодаря ви за вниманието.